Гледаме Георги Любенов по БНТ 1 от времето, когато раздаваше награди в лотарията с касови бележки. Да чуем какви са наградите. НАП дава награди всяка седмица, всяка неделя в нашото предаване. Дава чисто нов мобилен телефон, смартфон. Всяка четвърта неделя или веднъж месечно е месечната награда, която е плазмен телевизор. Напрежението расте. Време е да изтеглим една от наградите. Да разберем кой ще говори по мобилен телефон, чисто нов смартфон. Моля ви да спрете, да. Ай, честито! Този някой е дама, жена, госпожа Думанова от Несебър, която е пазарувала през седмицата само за 2 лева и 47 стотинки тази малка сума и донесе току-що чисто нов телевизор. Последно, телефон или телевизор? Чисто нов смартфон. Информацията от водещия е доста противоречива, а в последствие става още по-неясна. И тази малка сума и донесе току-що чисто нов телевизор, така че в Несебър, на морето, на брега на морето през лятото, госпожа Думанова ще си говори. Според мен, госпожа Думанова току-що спечели чисто нов телетъбис. Хем е телевизор, хем може да си поговориш с тези. И докато някои си говорят с телевизори, други с мъка говорят по телевизията. Които са толкова странно, лоши. Хората, които са пред екрана, толкова... могат и вас да разпознаят да. В костюмите на брюкселски бюрократ. Абсолютно, Ангел не е брюкселски бюрократ. Да, защото той обаче, за разлика от вас, не си е сложил хитро вътровръзка. Хитро ветро какво? Хитро вътровръзка. И заради това изглежда по-така. Да покажи, че не е брюкселски бюрократ. Хитро ветровръзката, малинко, е една толкова хитра връзка, че и най-силните брюкселски ветрове хич не и влияят. За разлика от вас не си е сложил хитро вътровръзка. От тези хитри и ветровити връзки ми се доспа. Да пием кой въпроса? Може. Малико, само трябва да внимаваме да не предозираме като репортерката на Събуди се по нова. Много ще ни дойде мая кафето днеска. Каймата просто е превъзходен. Каймата си я мелим сами, затова е толкова хубава. Наполовина бут от робуста и наполовина контрафиле от арабик. Каймата просто е превъзходен. А след кафето ще си сготвим една безкофеинова мусака и ще си поговорим с някой симпатичен 42-инчов телевизор. Идеално! Чакай само да си завържа. Христо, вратовръзка плете, през три езика преплита. Айде, по-бързо плети. Плети, Христо. Моля ти се, по-бързо плети, че Ева чака билата. Не дай така. Честит празник и на теб, Ева. Дядо като чака да вземе да запише едно висше образование в Перник, малинко, твоята Ева. Много хубави специалности има в Перник. Ще два пъти го завършва. Верно. Той институт. Ах, ти знаеш. Не, той е университета с такова децензурното име. Кой? Абревиатурата му е малко такава странна една. А, същия. Влади Василев. Знам го, не гледа така. Отиде там, за да потърси позицията на ръководството. Да видим.